9:30 слънцето е залязло. Луната се е показала. Има неясноти с този ремарк. Ще има едно голямо чакане до събален. От 9 дет ходих до магазина, си взех бира. Сега се върта и съм ги отворил портите и люка. А, всъщност да, да, люка е отворен. Мрежата само дето отгоре, ама хубавото, че по духа няма да има комари. Освен за цикадите, да ви покажа какво значи човек да е шофьор, нали? И както го казах, да е хотел премиер класа, нали? Его тук, ландшафта е уникален. Маска някой е фърлил. Ей, коронавирус ще фане, бе, да си фърлиш маската така, нали? Това няма да го коментирам тук. Уникална работа е. Цикадите, аз преди малко минавах насам, като ме чуят и такова. И спират. А това, ако не знаете, тук е кенефа. Направо си му личи от всекъде. Миниране, та знае ли се? Ей. Уникално е просто. Уникално е как са го срали. Ама на цикадите не им пука. А тия вътре от фирмата, ей тук да си направили такова. Сенчица. Знам какви са тия тървисти по-зящи растения, ама се е получил много добре. Ей масичката отвътре, столчетата. Явно седат тук на побиричка, на поцигарка. Много добре, сигурно им се получава. Само да излезе на някой тук от този шовраг да изкубе нещо отвътре. Ама по в крайна сметка, па, как се вика, ебал съм го да излаза. Аз съм всичко друго, ама не и подар. Се казва на очаквана ваканция, нали? Ще има сега едно въртене до 3-4 събален. Зяпане в телефона, отаяне. Да едно да остане така цяло нощ да подухва, да едно. Ало, се спи, че мамата си жаса иначе, мамата си жаса. Как съм спал днеска? Въпреки, че камиона работеше. Ама, нощеска. Ева да е бъде, и ако утре кажа, действай. Ще е много тегъл. Просто ще е много тегъл. То така, човек не знае какво ще му продължи живота. Е, луната. Луната, ще фокусираш ли? Правиха едни такива страшни с... апарати, ама той го е сложил на стойка и като го набримчи, его, той се опитва да е такова да фокусира, ама не става. Не става. А на стойчетата няма да ми треперете така на ленкунките и само дзз. Величава пущината, но тук не се получава така баш.